първи епизод на шоуто "Изследвайте с нас". В това шоу има забавни случки, които се случват много често и няма какво друго да кажа. Само ще ви кажа, че ние сега сме в Франция, в нейната столица по-точно, Париж. Не сме приятели да такуваме, но сме в парк. И за това гледайте, ще ви бъде интересно. Това е бебето Вики. Здрасти, бебе Вики. Играеш ли си? Играеш си в забележителния парк в Париж, така ли? Вики, я кажи, играеш ли си? А, така, помахай на камерата. Здравей! Къде ти е телефона? Окей си. Вече разгледахме, казахме за бебе, но за съжаление не можахме